Село Прелес, община Завет, не е разглезено от посещение на високи гости или на неспирно търсещите новини медии. Кротките му хора като че ли водят прекалено кротък живот за тях. Но живот село Прелес има и не е спирал. В този живот общи усилия за оцеляване или за нещо повече влагат от столетия българи и турци. И до ден днешен джамията и църквата са една срещу друга, през улицата. Даже след 100 годишно съществуване на мюсюлманския храм, тукашните хора решили, че е редно и църква да има. И я съградили, макар и чак през 1965 година. Кой знае, кой не знае, но този акт е свързан с нещо по-отрадно далеч назад в годините. Мандаджи Осман се застъпва за спасението на Никола Обретенов през 1876 и като да е успял, щом Обретенов доживява старините си в Русе. А Мандаджи Осман не е кой да е, а кметът управлявал Прелес 40 години. Още нещо научихме вчера в село Прелес, община Завет. Никога тук не е имало делба на махалите по верски признак. Българи и турци са живели и живеят наедно. Наедно теглят или пък празнуват понякога. Даже и печалната 1984 не ги раздели и настрой едни срещу други. Даже и като че ли се завръщат някои от преселилите се тогава в Турция. Този път позова на сърцето и на земята, където са се родили. Този път процесът не е дирижиран. Не е дирижирано и намаляването на населението тук, но намалява. При това земеделието не е непознат поминък. Животновътството също. Тогава малка надежда като че ли полъхна вчера в селото. Като се има предвид, че хората познават земята и тя ги познава. Познава добре съселеници и Халмиш Окри, който кметува вече 20 години с известни прекъсвания. Мисля, че днеска попаднахте в една сериозна работа, с която ние се занимаваме вече една седмица. Направихме земеразделение на този блок и в момента раздаваме на малоимотни и безимотни хора, които имат право до 10 декара. С това нещо, мисля, че ще подобрим живота поне малко на това население, тъй като част от населението в Прелес не притежават земя. С такава цел правиме едно земеразделение на всички хора, които се нуждаят от такава земя, правим всичко възможно да им дадем от тази 1000 декара държавна земя. А сте поспрели това процеса на миграция? Разбирам, че излизат все още хора от селото. Наистина, безработицата се оказа думата и в нашето село. Мисля, тази година особено, населението се зае така твърдо да се занимава с земеделие и с животновътство. Предполагам, че това ще подпомогне малко да задържиме населението в нашето село. Повечето от съселените на господин Шукри споделят умерен им оптимизъм. Имаше и с други мнения. Чуйте ги. Вземате земя, имате представа, че тя трябва да се обработва. Имате ли възможности? За сега имам възможност. С тази земя искаме да отделяме животни. Някъде да изкараме прехраната си. Друга работа няма за момента. Има ли с какво да обработвате? Имаме. С трактор. Брат ми има трактор, с него заедно ще работи. Да се осигурим прехраната си место. Абе, просто мислим, ще вземем земята, ще трябва пари за уран. За сиедба, за диско, за обработване няма смисъл. Вземаме той, за да имаме. Ефект няма. Той е. Ефект няма от тази работа. Добре. Ефекта с много пари става. С много пари трябва да се обработва земята. И откъде мислите, че трябва да дадат тези пари? Тези пари от никъде. Къде ще дадат? Кой ще даде тези пари да работи? Няма. Пари няма да работим земя. Това е истината. Да, да, имаме възможност, че обработваме. Ние имаме трактор. Еми, щом сме дошли, значи сме в състояние. Ще работим. Кой би ви помогнал? Еми, кой би? Ми сами. Имате ли техника? Техника нямаме, но животно имаме, на което се оповаваме. И с него ще работим. Село Прелес, община Завет, не е разглезено от посещение на високи гости или на неспирно търсещите новините медии. Кротките му хора като че ли водят прекалено кротък живот за тях. Но живот в село Прелес има и не е спирал.